Здравейте, съжарки! Радвам се видя и днес. Днес се включвам с едно видео, в което ще си поговорим отново за организацията на храненето. Вау, каква изненада! Да, за това ще си поговорим, защото вярвам, че голяма част от дамите и господата, разбира се, но голяма част от дамите подхождат някога рестриктивно към своето хранене. И моят съвет днес към всички вас, свежарки, е следния. За да имате по-голяма свобода и за да усещате по-голяма свобода по отношение на вашето хранене, аз ви съветвам да се насочите към това да имате визия за целия ден. Какво значи да имате визия за целия ден? Да имате визия за целия ден означава вие да имате възможността да предсказвате бъдещето. Вау! Да, всъщност не е необходимо да предсказвате бъдещето, ами просто да имате структура и да знаете какво ви се хапва. Ако се сещате от предходните видеа, това, което си говорихме, това, което е най-важното за мен е вие да знаете какво обичате и какво искате да включите във вашето хранене и така да го организирате, че да имате възможността пък да му се насладите и количествата да са тези, комбинациите да са тези, които да подхранват вашето тяло и то да става по-гъвкаво, по-силно, по-здраво, по-красиво, по-женствено и всичко това, което всяка една от вас мечтае да има днес, тук и сега. Това, което е в основата на организацията на храненето и това, което вярвам, че освобождава всеки от нас, всяка от вас, е именно това. Да знаете какво искате да си хапнете. Давам ви пример, защото пример е нещо, което може да помогне много. Ако вие имате за закуска ябълка с, да речем, някакви ядки, може да бъде кашу, бадемче, орехче, лешник и така нататък, всичко, което обичате, може да има семена, може да има чия, ленено семе. Там сте добавили също някакви плодчета, освен пресните плодове, като ябълка или като боровинки, ягодки, може и череши. Ако там добавите примерно и, да кажем, овесени ядки, които да дадат така основа и да дадат допълнително количество въглехидрати и фибри, ако вие направите тая комбинация, там в цялото нещо може би ще има лек недостиг на аминокиселини, в това число на протеини. Не трябва да се шашкате, съжарки. Когато се шашкате, вие прибягвате към протеинови барчета, протеинов суплемент или добавка, хранителна добавка. И това е едно от нещата, които не си заслужава да инвестирате в него, защото се нарича хранителна добавка. А храната, която вие консумирате, е всъщност този извор на живот, от който нашето тяло има нужда. Когато нашето тяло работи за да усвоява, то усвоява по различен начин. Суплементите и тези храни, които ние може да си купим, те са храни на комфорта, аз така ги наричам, комфортни храни, те могат да ви дадат протеин. Обаче усвояването на протеина е различно от различните храни и хранителни добавки. Това, което може да възстанови по най-добър начин вашите мускули, като белтъчина, като протеин, като аминокиселини и така нататък. Познайте кое? Може да познаете. Е, такова е, кръгличко, маничко и е хубаво, с черупка. Може да го едем по много различен начин. Да, познахте. Това е яйцето. Така. Много от храните, като яйцето, съдържат в себе си това, от което имаме нужда и това е храна и това е нещо, което възстановява по много по-добър начин нашите мускули, отколкото протеиновата добавка. Това, което искам да ви кажа е, че ако закуската ви обаче и липсва малко от протеините, вие може, ако знаете, че това е вашата закуска, това искате да кажа, много ви харесва, много ви е сладко, с сушени плодове, пресни плодове, семена, ядки, вау, колко е красиво, колко е приятно, мога да го ям цял живот. Ако това е вашето нещо, супер! Вие знаете, че ще има това и това и най-вероятно може малко да ви липсва от това. Нали, това са протеин, мазнина и въглехидрат. Ако знаете, че ви липсва малко протеини, в обяда какво правим, свежарки? Насочваме вниманието си към това да имаме достатъчно протеини.
Какви да са те, завършени или не, в зависимост от това дали сте вегани, вегетарианци, месоядци и така нататък, при вас ще бъде различно, но концепцията е тази, че ако знаете, че нещо ви липсва, имате още 2 или 3 храния, в които да го наваксате. По този начин, сега надявам се, че вече разберете каква е концепцията на това, за което ви говоря. Вие не насочвате вниманието си към едно нещо. Вие насочвате вниманието си към 3 или 4 различни хранения, в зависимост от това, което вие консумирате в рамките на деня. Ако са 3 хранения, вие имате още 2, а първото вече сте го избрали. Може да сте избрали и последното. Може да сте готови с първо и последно и да не знаете какво ще бъде на обяд. Обаче дори да не знаете какво ще е на обяд, вие имате възможност да избирате на място, на което се намирате, от различни храни. Тези различни храни всъщност ще направят така, че вие да сте заредени с енергия и вашето тяло да получи това, което му е необходимо за деня. Надявам се, че това е било полезно и искам да ви пожелая да имате успешен и ползотворен ден. Чао!